Добре, програмата е така, как да кажа, малко флуидна. Сега Светло ще представи едно проектче и след това ще представим още нещо, което заедно с видеото на Веско, което някои хора доглеждат в момента, ще се върти, така че ще може да ги гледате долу в подземието. И така давам думата на Светло да представи един проект. Така, първо да кажем, първо да кажем, че днешния ден имаше две събития, които повечето хора не видяха, но е хубаво да ги обявиме. Едното се наричаше Старите букви, което Ренета и Биляна Георгиева всъщност водеха с деца. Беше от 1 до 4 часа. След като имаше много интересна медитация, която също се случи. Така че това беше също част от програмата. Днес целият ден сме в някакво подвижно действие. Така че се радвам, че сте тук и продължаваме да действаме. Това, което сега искам да ви кажа е, че имаме автор на книги, които може да намерите там. Казва се Донко Найденов. Той е автор, ето го Донко, може да разкаже няколко думи. Той утре му е неговото представяне, но все пак да си каже нещо. Здравейте! Здравейте! Моето име е Донко Найденов и пиша в жанра хорор. Или малко фантастика, трилър, мистерия. И така, там са книгите ми. Утре ще представя книгата Законите на злото, най-новата книга, която излезе. Тя излезе миналата година, точно преди обявяването на извънредното положение. И до там. Значи нямаше никаква реализация и така. Колко книги имаш като издадени до сега? Издадени има една електронна и 6 книги имам издадени. Мови дали с вас с Иглавно сборници и новели. И ето тази роман беше малко по-дълга. Yeah. Отделно и мое произведение има в много сборници и романа си и така. Общо взето това е. Добре да съм кратър, но... Да знаете, че може да, ако решите, може да ги видите, ето там са изложени всичките книги, така че ако някой също и днес реши, че му е интересно и може да си я закупи, ето тук е човекът, с него може да проговорите и повече за неговото творчество. Така че... Цените не са това, което пише на гърба на книга. Цените не са това, което са, да. Са вече стари. Не са. Добре. Благодаря, ще ни разкажеш повече. Сега само преди да продължим вече към следващото нещо, което е хепанинга на Вероника, искам да обявя нещо много кратко. Заедно с Рени и още една голяма група театрали правим ново представление, което сега те първо има своя тизър, което ще ми го пусна, то е 30 секунди, така че ще се радвам да го видите, да го обявиме. Премиерата се очаква на началото на септември и така доста се вълнувам, тъй като отдавна аз съм театрален режисьор, отдавна не съм имал представления, които да правя, повече организаторска работа. И така започнахме на сериозна работа и се надяваме наистина да се получи много хубаво представление, така че ги очакваме на септември, ще видите в надписите, в тия 30 секунди има и надписи. Добре. Mm-hmm.
на Юлия Ателие Пластелин ще има своята, ще да кажа, пълнометражна премиера. За първи път целият екип, че даже тега, още по-пълния екип, всичките 7 човека, даже 8 са срени, ще участваме в едно представление, по което се казва Инферно, пътуване до Ада на Данте, което ползва елементи на Светиния театър, театъра на специфичното пространство и също така литературен театър, текстови театър, защото това произведение на Данте искаме малко и да се чуе като текст, даже и в оригинал. Така, първоначалната ми идея беше да стимулираме хората да се обръщат отново към класиците, какъвто е Данте, нали? Той е, както се казва, родоначалника на западната литература европейска и много трудно читаем, заради многото позовавания вътре, референции към неща, за които трябва напрекъснато да отгръщаш, защитеш сега той какъв беше и така нататък. Но веднъж, след като си го минал, става все по-лесно и все по-отблагодаряващо се такова четенето. Този яд на Данте искам наистина да го направим всъщност малко като провокация към тази ситуация, в която ни принуждава да правим все повече и повече онлайн събития. То ще бъде предавано на живо. Но ще има и 10 човека, които ще го минават присъствено тук. Те ще изживяват едно приключение в три фази. Една от които е наистина слизане в Ада на Данте, така пресъздадена от артистите на Ателие Пластелин. Това ще бъде, премиерът ще бъде средата на юли, но се надявам от новия сезон така периодично да го показваме пред публика. Така, Вероника Пражидарова, къде е тя? Много се радваме да я видим след така една пауза, в която тя учи и работи извън България и ето е отново тук и ще ни каже какво ще ни изненада днес. Здравейте, добре заварили. Първо искам да ви поздравя, че след 5 години моето отсъствие аз виждам, че ателието процъфтява и нещата вървят много на добре. Пожелавам ви все така да продължавате да събирате досизирани млади хора, които да работят в полза на изкуството. Днешният хепанинг е посветен на 60 годишнината от приземяването на първия човек в космоса, не приземяването, политането, извинявам се. Затова и го нарекохме COVID космос, но в наше време, в съвременността, в която ние пребиваваме, в която се озовахме миналата година всъщност. Исках да отбележа, че ако космосът и науката се е развивала преди 60 години, по класически начин и онтологията, която използва, е била класическа, то в съвременността нашата реалност е квантова. И затова днес залагаме на два космоса, които са микро и макрокосмос, за които ще ви дам сега кратки инструкции, понеже това е хепанинг и използваме днешната ситуация, за да се случат нещата и затова инструкциите са следните. Нещата, сегашното случване на нещата ще се случва в мазето, в двете помещения, като едното е бяло, другото е черно. Като може да видите, не случайно аз съм облечена така, ще ви насочвам и ще ви координирам как ще се случва. Черният цвят е макрокосмосът, който е черното помещение, а пък бялото помещение е микрокосмосът. Всъщност в микрокосмоса ще влиза само един човек, а в другото помещение ще може да влезнат 7 човека, които ще помолят да спазват дистанция и стриктно да гледат очертанията с тебешири, които са очертани. Това е 1.5 метра. За това, че ви пожелавам сега да се потопите в тази атмосфера, след това се връщаме тук и ще ви кажа какво ще направим. За това, че приятно потапяне в света на COVID-19. Чакай,
да ви да се. Ай, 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 ай